Здравейте, приятели! Много се радвам, защото вече снимам игри. И да, бих искала да снимам на крафтинг гейм. Това не е точно Майнкрафт, но много близко подобие. Така че, нека да започнем. Ето това е играта. Да. Може би ще напиша каналът на Хриси Георгиева. Така че тихо. Канала на Хриси Георгиева, защото точно тя ми показа това. Така ще си направя нов world, но искам сидът ми да е в село. Катила напред. Но сидът да ми е в село. Хакът е 999. Една моя приятелка ми го каза. Да, пускам се на survival. Да. Ето това е world-а. Спалнаме на малко странно място. Но както и да е, първо да отидем да видим дали има пекарна. Супер, има пекарна, защото в някои села няма пекарни. Оф, ужас, зомби. Така, и сега да намерим къде точно се намира. Ох, мразя ги тия кладенци, така да го нарека. А я първо аз дърво да се събера, пък после ще търся честа, пекарната. Аз уж я гледах, че някъде тук, ама я загубих. Да. В Венеция няма пекарна. Така че тихо. Нещо. Много мрази, като ми излезе някакви такива реклами. Защото заради това може и да се загуби самата игра. Да. Първото най-важно нещо е дърво, храна и дом. Да. Ще наричам играта Майнкрафт. Знам, че не е точно Майнкрафт, но така ми е хем по-кратко, хем по-лесно. Но си е почти същата като Майнкрафт. Да. Така ти, Катрин, ще те помоля, като за първо клипче малко по-тихичко. Ето последното. 6. Да се надявам, че ще ни стигнат. Сега да се отправим към пекарната. Сигурно там ще живея. Ето я. Това е тя. Ох. Това ли е пекарна? Да, това е пекарната. Да видим, тече лава. Ще спра после, като си набра някаква кирка от кабелстония, да видим тук дали има нещо. Не. Много мрази, като няма такива неща. Всъщност бих искала да живея на място, където има врата. Да. Я да видим тази къщичка, как е прекалено близо до кладенеца. Аз много не го обичам. Тази къщичка ми харесва. Имам си крафтинг тейбъл, не е нужно да го правя. Да, в нея ще бъда. Това е нещо като библиотека, само че мисля тук, като имам по-малко място, да махна малка част, защото доста ми пречат, а са излишни според мен. Защото не ги използвам и да. В смисъл само ми вземат място. Да. Да се облегнем. Много се радвам за това. Съжалявам, ако за първо клипче не ви хареса много или съм заснела нещо както не трябва. Просто не знам точно много как се използва тази програма, но горе-долу съм наясно с нещата. Ето сега ни е по-широчко. Имам повече място. Тези книги ще си ги оставя. Евентуално мога да ги преместя. Евентуално мога да ги преместя. То се е бъгнал. Добре, готово. Евентуално мога да ги преместя, като си събера достатъчно неща, за да се направя enchanting table. Така, първо да си направим дърво. Ще трябва да си направя една печка. По-скоро, като си направя една кирка, ще ги преместя от тези печки. От тук там. Нещо сега ще го направя. Да, с кирката ли съм? Не. Ето я.
Но трябва да сложа панталоните. Гащите. Да. Така. Ето, вземам си печките. Много мрази като някакво зомби или особено крипър. Защото крипърите най-често падат в кладенците, така да го нарека. И много ги мрази, да. Или пък мрази, когато аз падна в катерит малко по-тихо. Или пък мрази, когато аз падна в кладенец. Другата печка ми я няма. Там ли останала? Горката печка. Няма я. Една ще ми свърши работа. Така да сложим това гъщите. Вижте ми моя скин. Мисля, че така се нарича. Съжалявам, ако не беше така, но съм 99% сигурен, че така се нарича. И мисля да се премести в другата стая, защото тук Катрин доста... Катрин! Извинете. Така. Клипчето първоначално може да бъде малко по-дълго. Ще го правя на серии. Да. Ето така направихме си дърво обработено, да. А сега сме добре, я видим, още не сме гладни. И мисля през как се казваше, през нощта да си направя една малка миничка. И сега като казах миничка, ще започна, защото трябва да си направя, да събера... Да, трябва да събера Cobblestone, за да си направя хубави кирки и хубави мечове. Още дървен меч няма да си правя, просто ще събера малко стоун. Ето. Той не че ми е много нужен. Извинете за шума, просто Катрин шума. Да. И тук сега ще сложим дърво. Кати, може ли малко по-тихичко? Не знам за кой път ти го казвам. Да. Вярно бе, аз забравих точно трябва да се направя. Мисля да се надявам, че сега бързината някакси ще намери някакъв човек. Може да го забележите или в началото, или към края. Доста ме е страх да влизам в пещери, за което много съжалявам. Това какво? Помислих, че са диаманти, майко. Между другото, в един друг ларо от една моя приятелка и да ми играе на телефона. И копая си, защото аз много не гледам. И падам в една пещера. И какво да гледаме, като паднем има диаманти, голд. И другото какво беше, забравих му името. Аз го знам. И редстоун. И копая един редстоун с това кирка беше, с дървена майче беше. И аз видях, че става малко по-бавно и като го изкопах отдолу видях, че има диаманти. Да. Ти сигурно летя. Не летя. Да. И сигурно ще... Не мога да си направя. Колко още стоун ли ми трябва? Не. Пръчка ми трябва. Да, но не съм ги изкопала. Може да се копае с айрон кирка, с голд кирка. Не знам дали мога да си копая диамантите. Да, какво чакам, нека да си правя тук нищицата. Чужди се да си направи ли една бразва. Макар че на мен главните неща, които аз си правя, са кирка и меч. Да. Така. Кати, може ли малко по-тихо? Така, съжалявам, че постоянно повтарям това. При вас може да се чува малко по-тихичко, но при мен се чува силничко. Да, как го нарека. Ето тези ще ги сложим ето тук. Да си вървим върху тях да ни е спокойно. Ето. Да. И за
сега е това. Ще оцелеем, да кажем, една вечер. И на следващия епизод, защото вече мисля, че става дълго. А кой обичам доста дълги... как да го нарека? Доста дълги... Не години, бе, кати. Доста дълги клипчета, да. Защото и така, на реално си ги правят дългички. Върви на заден. Да. Опа, също вървя. Изключил съм си спринта. Става. Вечер. След като е вечер, ще си направя торчове и отивам в... Да. Кажи, остави го. Катрин! Извинете ме. Така, извинете. Тук имахме един спор. Така. Така, мога да си направя колко? 8 торча. Изглежда малко зловещо навънка. С това ще побързам очи в минута, защото изобщо не ми е приятно. Тук тази къща с толкова много хапкозорци. Баси, какво е това? Аз не мога да влезна в минута. Която е толкова късичка. Аз направих ли си? Значи тук ще си сложа дърта, ще си го сложа на друго място. Първо тази кирка да ми свърши, а после ето тази. Меч, торчове. Дърт. Храна. Да. Това са главните неща. Тук остава още нещо, какво да сложа, нямам никаква идея. Така свободно ще си го оставя. Така. Това слой много го мразя, защото мялга можеш да пропаднеш вътре, така че ще си кача тук. Той ми е най-гадният слой от всички. Да, ето. Да, и ще продължа някой друг път. Мисля, че клипчето вече стана достатъчно дълго. Съжалявам, ако за вас ви е достатъчно, така да го нарека. Но да. И тук ще сложа един торч. Аз сложих, виждаме. Колко гениално. Тук се слага дърт и всичко светва. Торчове не ви трябват, нали? Виждаме колко гениален ум имам, колко съм умна, да. Или по-скоро колко са ми умни пръстите. Да, не е много лесно да си играя на телефон, но на мен пък аз съм си свикнала на телефон, колкото на компютър. Играла съм на компютър, но да. И честно казвам, това беше клипчето, дано да ви е харесало, но аз лично много се радвам за това клипче. И да, аз ще ви кажа чао. Само искам да стане юбилей. Супер, тук почва друг слой. Тук ще си стоя, да го изкопая. Защото ако долу имам пещера, за мен е малко зле. Да, аз ви обясня. И да, хора, това беше клипчето, дано да ви е харесало. И да. Чао!